Evet, burası Avio Delta firmasının fabrika ve üretim tesisleri. İnternetten göründüğü kadar malzemeler baya güzel. Biraz sonra da yakından göreceğiz. Bu gördüklerimi de havacı dostları, arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Bu görüntüleri de Türkiye'deki herkes görecektir zaten. İyi eğlenceler. За първи път и предстоят му изпитателни полети, той е 4 тактов. 80 конски. Да, 80 конски сили, 4 tактов е, с мотор Вернер, но той не е още готова за изпитание тази машина. Okay. Bu gördüğümüz motor 80 Werner adında bir motor. Herhalde Rotax'a rakip olarak görünebilir. Şu anda deneme aşamasında. Oldukça güzel görünüyor. Evet. Bence geçerli. Oo, süper. Така. Затова да ти покажа една следваща машина. Burada da makinelerin yapıldığı yerler. Evet, това е модел, който аз искам да купя. Това е Лебед 2. Ето така изглежда. Лебед ли се казва този модел? Лебед 2, да. Това фолио отпред се маха, но клиента си го маха. Затова е бяло. Да, разбрах. То е прозрачно, естествено. Нов е, човек и се плаща пари за нов. Точно, да. Bu gördüğümüz Avio-Delta'nın üretmiş olduğu yeni modeli Skyter adında. 582 motorlu, çift kişilik, amortisörlü. Pervane seçimleri değişebiliyor. 3 palli, 4 palli veya da 6 palli olarak seçilebiliyor. Oldukça geniş ve rahat yapılmış. Ve kesinlikle mükemmel diyorum. Kesinlikle mükemmel diyorum. Süper. Bu modelde elektrik startı da monte edilmiş aynı zamanda. Süper. Merci. Okay. Супер, я. Това е едно наше собствено крило. 14 квадрата е, да. Това 14 ли е? Да. 12 е подобно, но малко по-малко. Това е най-първият модел, който е най-голямо. Най-горе. Това е едно ново крило, което скоро е монтирано. Много скоро е така изглежда 21, както и вие имате такива. Да. Къде е 18? 18 е това. Това ли е 18? Но в момента правим модифициран 18, ще излезе в края на седмицата по поръчка на клиенте. Значи това е 18 с скрита напречка. Това е 21, 14. Добре. Ето сега ще извадим тази машина и ще я подготвим за полет. Ще стават бързо. Да, трябва горе, защото виждам, че има нещо там на пистата. Ще се завъртим. Коя искаш? Тази. Şu anda bu makineyle uçacağız. Да. Аз извън ръцето да ни пречи за шът по-напред. И тук близко до ръцето. Виждам ли крила? Gerçekten mükemmel bir dizayn. Говори с приятелите. Супер е това е. Да не дигаш крилото горе, нали? Много е лесно. Сега ще видиш. Ето сега ровен го изцарва. Разбира се, ако има голям хангар, няма нужда от това. Да. Обаче това е добре. Места са добре. Ще ви изключим.
И гайка. Знаете ли колко много трудно става да вържем нашия модел? Защо? Защото не е пригоден така. Не е Се лесно. сгъва. Не е лесно като този. Ами, това е едно от нещата, които харесват нашите клиенти, защото действително Много осигурително въже се слага. Значи... Gördüğünüz rumen patronlardan bir tanesi. Vay be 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 be. Hiç başka yere gitmeye gerek yok kardeşim. Adam yapmış işte. Виждаш, аз съм по-слаб от теб, обаче това всичко го правя самичък. Сам ли го правиш? разбира се, там няма нещо, за което е да е. Пригодено е за един човек да се справи с всичко. Значи от сгънато крило, сам човек може да го разгъне, да го дигне, да го сложи. Biraz sonra hem Nikola'yı yapacağız hem de Nikola'yı Kayna'yı yapacağız. Dolayısıyla burada havalar biraz soğuk olduğu için güzel giymek lazım. Туалет. Желаеш да ползваш туалет? Добре, чудесно. Това ли е там да има много е малък? Туалетът е, туалет е. Само запасни. Не, запасне, главне. Ой, двата така. Супер! Много добре. Не, това е гол. 8-9 кг. Да, толкова. Стартен в мотор. Стартен в мотор.